Здравейте хора! Днес искам да споделя публично нещо, което не съм споделил публично в този момент, а само на 10-20 по-близки хора и приятели. Времето е преди повече от година, когато се случиха тези събития, на протеста пред община Павликени, на който протестирахме срещу завода на така наречения Румен Гайтански Юнг за изгаряне на РДФ отпадък край село Върбовка. На този протест, разбира се, протестирахме и срещу кмета на община Павликени и срещу решенията на Общинския съвет на община Павликени, подкрепящи този завод. Разбира се, и срещу заместник кметовете и кмета на село Върбовка Тогава ме срещна на протеста един млад мъж от Павликени, който не познавах до този момент лично. И ми каза следното. Първо ми каза, че е гледал някакво мое видео и аз му казах благодаря. Той ми каза следното нещо. Кметът теб заплашва ли те? Точно така, погледна го учудено и той визираше кмета на община Павликени. И аз му отговорих защо да ме заплашва. Но той ми каза, той така прави. Или праща други хора да те заплашват. Тогава аз му отговорих, той мен не може да ме заплашва. И той все още беше учуден, как така той теб не може да те заплашва и защо не може да те заплашва. Това бяха неговите въпроси към мен. Аз просто се усмихнах и му казах, че просто така не може да ме заплашва. Но той не разбираше. Той беше сигурен и убеден, че кмета така прави или изпраща хора да те заплашват. Разговорът ни скоро приключи и всеки тръгна на където. Но, уверявам ви, този млад мъж не е нито малумен, нито слабоумен, нито някакъв идиот. Нито пък не с всички си е къл или нещо подобно. Това е абсолютно пълнолетен, пълноценен гражданин и работещ и така нататък. Питам се аз и питам вас. Вие чували ли сте за подобни случаи? Защото аз чух след това за още един такъв. И то в който този същия бивш кмет е заплашвал някого. Да. Как мислите? За какво всъщност става дума тук? Аз бях Тодор Тодоров.